Vaše robotnički prava. Pa ste na vreme stali da ne dozvolite da vam umanjuju... Budžetna dupka! Да, пред историята са години натрупано напрежение от постоянната несигурност в сектора и постоянната промяна на условията на труд в целия сектор сигурност. В последната седмица тези условия рязко се влошиха с едно решение, което по никакъв начин не беше консултирано с нас. По този начин нашите права и интереси като служители в сектора сигурност бяха нарушени по един доста безпардонен начин. Затова ние веднага излязохме на протести, организирахме ги. И днес получихме едно обещание от държавата, че тези промени, които засягат нашето положение, намаляване на възнагражденията, промяна на обезщетения при напускане и на отпуски, ще бъдат изтеглени от законопроекта за държавния бюджет, който са внесени. Но не сме удовлетворени напълно, тъй като съществува все още възможността тези промени да бъдат внесени по друг начин. Започват преговори, в които ние ще участваме в Народно събрание с работна група от синдикалните организации в МВР. И председателите на синдиката на служителите на затворите в България да дойдат на сцената. Защита на гражданите и държавата. Оставка! Оставка! Ако Бачварова позови на думите си... Трият се!